Проба, 1, 2, 3, чуваме ли се? Стоманата е тук с извънредно включване. Отново се намирам на един празен междуселски път и нарушавам графика си за публикуване на видеа. Но последното, което пуснах, предизвика много голям интерес. Имаше доста въпроси, които искам да уточня. А за какво беше последното видео? Обяснявах различни техники за спиране. Много е полезно, изгледайте го. Линка вече се е показал горе във ъгъла. Коментарите, които получих, касаеха последната техника – внезапното спиране, аварийното спиране. И по-точно частта с превключването на предавките. Но да си припомним какво всъщност казах тогава. При спешното спиране фокуса е върху предната спирачка. Започваме с двете спирачки и прогресивно стискаме предната спирачка. Колкото повече стискаме предната спирачка, толкова повече се натоварва предното колело. Разтоварвайки задното колело, трябва да освободиме леко от задната спирачка. По този начин ще се предпазим от блокиране на задната гума. А скоростите. Цак, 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 цак до първа. Не освобождаваме съединителя, просто ги сваляме. Така че като спрем, да сме отново на първа. Коментар номер 1. Не е ли по-добре при такава спешна ситуация да оставим двигателя, да не натискаме съединителя? Дори и да го угасиме, двигателната спирачка ще продължи да ни помага при спирането. Ама вие сериозно ли си мислите по този начин? Смятате, че механичните спирачки на вашия мотоциклет не са в състояние да спрат бързо и ефективно и трябва да разчитате на двигателя? Чувал съм го това мнение, но не го споделям за правилно. Разбирам объркването ви, ако сравниме с един автомобил с предно предаване. Тогава при спиране двигателната спирачка помага. Нали? На предните колелета там имаме и диференциал. Ако едното колело загуби сцепление, през диференциала могат да се уравновесят силите. Да, за автомобил съм съгласен, че двигателната спирачка може да помогне. Но при мотоциклета, къде действа двигателната спирачка? На задното колело. А сега да помислим каква е динамиката по време на спиране. Кой е нашия приятел и кой е нашия враг? Както ви казах, започва се с двете спирачки. Предна и задна. Но при спиране много бързо тежестта се пренася напред. Това е и целта. Стискаме лекичко, прогресивно, за да може да натоварим предницата постепенно, не рязко. С натоварването на предницата, с пренасенето на тежестта на предницата, трябва да освободите задната спирачка. При спортните мотори олекването на задното колело е чувствително. Там дори може да се отлепи във въздуха. Виждали сте MotoGP, Роси, Маркес, редовно има 1-2 см при спирането се отлепя. Как двигателната спирачка ще ви помогне за Бога в този момент? Няма начин. Колелото е олекнало. По време на аварийно спиране паниката е голяма. Всеки момент ще се ударите в колата срещу вас. Трябва ви ефективна техника, която да е изчистена от всякакви възможности за грешки. Сега нека си представим. Караме с пълна газ, навъртяли сме, случва се нещо, връщаме газта, стискаме спирачката, обаче се оказва, че не сме я върнали до край. При това положение не разполагаме с аварийна спирачка, ми с двигател, който продължава да ни натиска напред в опасността. Докато, ако стиснете съединителя и го освободите, не ви пука, ако ще да е на 5, 6, 10 хиляди оборота, да ръмжи двигателя под вас, вие спирате. Спирате ефективно, спирате с предната спирачка. А това да угасим самия двигател, все едно не съм го чул. Ако го гаснете и сте успели да спрете, как ще избягате от камиона, който ще ви налети отзад? Тепърва да палим, да сваляме предавките. Твърде късно. Вече сте занитени. Сега да видим коментар номер 2. Той е по-интересен за мен и не е лишен от смисъл. Няколко човека се оплакаха, че когато карат с висока скорост, при внезапно спиране не могат да свалят предавките с едно натискане на съединителя. Хора,
Или имате проблем с мотора, или имате проблем с техниката. Консултирах се с няколко човека. Няма проблем да се свалят няколко предавки на мотоциклета. Но защо може да имаме проблем с свалянето на предавките и за какво трябва да внимаваме? Трябва да разгледаме конструкцията на скоростната кутия. Обикновено натоварването идва от двигателя, затова и съединителя се намира между двигателя и скоростната кутия. Оттам има два вала с доста зъбни колелца, които влизат с едни такива жлебове един в друг. И от втория вал вече въртящия момент се предава към задното колело посредством верига, кардан в моя случай или ремък. За да влизат скоростите в своите жлебове, скоростната кутия трябва да е разтоварена. Затова имаме и съединител да освободиме натоварването, което обикновенно идва от двигателя. Обаче при спиране натоварването идва от задното колело. Скоростта, която сме набрали, инерцията, върти скоростната кутия наобратно. Там нямаме съединител и няма какво да разтовари скоростната кутия от въртенето и натоварването от задното колело. Поради тая причина няма как с 160 км в час да свалите предавките до първа. Ще ги накарате да се въртят неимоверно бързо и ще я унищожите. Те няма и да влязат. И точно това се оплаквате, че не може да свалите предавки, когато сте с висока скорост. Ами свалянето на предавките не трябва да става в първия момент, нали? Почваме да спираме, цак, вече сме на първа, обаче се движим с 100-200 км в час и намаляваме, докато сме на първа. Не. Свалянето на предавките става по време на спирането. Докато достигнем спряло положение, трябва да достигнем и до първа предавка. Сега в такъв панически момент може да прибързаме малко нещата и при някои от натисканията няма да успеем да свалим предавка. Значи ако имаме 6 скорости, 1, 2, 3, 4, 5, 6, изнъж се оказваме на втора скорост. Защото ако още ни е дошъл момента да слезе предавката, ако все още се движите твърде бързо, тя няма да щракне. Затова, когато спирате, може да натиснете 8-10 пъти, но с една нормална скорост. Не прекалено силно, така че да почупите всичко. И все пак, намалете. Първо намалете и след това почнете да ги сваляте. Не веднага, не в първия момент. Убийте от скоростта, штрак до първа, когато спрете. Трябва да сте на първа, когато сте спрели, а не когато се движите с 80. С това уточнение ще направя една демонстрация как на моя мотор свалям предавките с едно натискане на съединителя по време на спиране до първа. Отново съм направил импровизация с снимачната техника, но този път съм сложил една камера, по-добрата, за съединителя и лошчето на скоростите. Спирачката не ви трябва, там са ясни нещата. Искате да видим как превключвам предавките с едно натискане на съединителя по време на спиране. Ами да го направим. Сега, една уговорка. Този мотоциклет има само 5 скорости, така че не мога да спра от 6. И второ нещо. Пътя тук е много лош. Няма да се засиля с 160. Ще бъде някъде с 80-90. Надявам се да приемете теста. Вече съм на 5-та, с 90, 100, спирам, клик, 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 клик. Вече съм на първа. Всъщност, чухте ли? Оборотите ми бяха някъде около 2000. Не можах да върна гъста. Ето за това съединителя освобождавате и не разчитате на двигателната спирачка. Предната спирачка, ето това е вашия приятел в този случай. След като спрете, трябва да сте на първа. Не когато се движите с 80. Клик, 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 клик. Свалям ги по време на спирането. Може би първата влезе, когато бях с 15 км в час. Надявам се това да отговори на вашите въпроси и бих ви подканил, пробвайте се.
упражнявайте се. Защото това е много важно умение. Ще се радвам да го научите и не дай си Боже да ви потрябва някой ден, с него може да си спасите кожичката. А аз ще спра ето тук при този ветеран, който гние, за да си разкача това нещо. Тук ще ви пожелая приятен ден, до нови срещи. Чао! Жалко за хубавия Мерцедес.